Здравейте, приятели! Аз съм Анджи. Деми. Това е Ема и тя си Спинка. И днес ще отваряме втората кола от Shell. Количките. Тя е супер готина и тя има фарове. Тази няма, но тя и реалната си няма, но тази има, както и другите. Нека да я отворим. Деми, чакай да ти отлепя текста. Ще отнеме време. Ема, помогни ми. И хора дърпаме. Ой, това е много дълго. Как ще го залепиш за мен? Да. Няма проблем. Свиквам се. Да, един ден. Не, просто не. О, леле. Ето е инструкцията. Отдолу пираме. Зарядната. Да, тук има, но вижте я, приятели. Това е портал. Вижте хора, колата. Тя е брутална. И, приятели, взехме и отвертки. Хайде да правим възможното, което трябва. Доктор, се боли много. И хора, вижте я кола. Я много готина. Мамо, ти да я снимаш? Сега. Дайте и болида. Приятели, аз разбрах, че те са 3 управляеми, другите 2 са просто колички. Но ето сега ще добавим този автомобил. Отиваме, влизаме в приложението. Само да го намеря. Ето, влизаме в приложението. Сигурно И чакаме. Сигурно и другите хора са взимали. Ако има хора, моля ви се, вземете такива са. Много я. Черната и жълтото не са управляемите, но ето. Но за комплект може Както имаме ето тази да болид. се вземете. Отиваме на добавяне на нов автомобил. Включваме това е да, включваме свързване. И ето свързва се, приятели. Да ми измести се ето така, както вчера отстрани. Приятели, натискаме старт. О, не. И я фаровете. И сега, приятели, фарове. Омайга! Фарове, верно е. Блицват. Не, просто да не. Не знам защо имам някакъв спомен от предишната колекция, че имаше и клаксон. Не, има 360. Не, има. Добре. Спомням си, че изсвираха. Май. Може би съм забравила. Споменът е абсолютно реален, трябва да осъзнаем дали този тип колекция беше, но имаше такъв случай, да. Да, светеха и фаровете и можеха да... Количките са много бързи, бягайте да ги удрете, за да се запазват идеални. Айде на вас ще се фана и ще пипна. Айде на вас. А тя може да се инсталира приложението на втори телефон и да ги пуснете двете едновременно. Да. И приятели, тя не успя да хване, но сега, нали? Да покарам. Както и същото си. И приятели, ако ви е харесало това видео, абонирайте се за нашия канал и харесайте това видео и очаквайте нови видеа. Утре ще направим състезание. Да.